Здравейте хора, аз съм The Pro Gamer и С него е Детран Бегемен. Този път не го забравих, вижте, запомних го. От първи епизод го запомних. Добре. Вече няма да се бъркам. Да, Уоу. ние в момента снимаме втори епизод, както обещахме в първи епизод ще поснимаме Още един клип ще снимаме. Да, общо 3 епизода и пишете в коментарите на клиповете, ще проверим гласовете и ще решим дали да снимаме повече клипове. Ако няма никакви Гласове. коментари, просто ще снимам още клипове, докато не напишете нещо. Ако няма никакви коментари, обаче има харесвания и не харесвания, ще видим, които са Снимаме повече. още. Да, ще видим, защото все пак ако изобщо ни харесвате, няма смисъл да снимаме и само да си хабиме мястото в... Що ти ще го качиш и ще си изтриеш, така че... Да, ако не ви хареса тази поредица на Counter-Strike, ще почнем да снимаме някоя друга игра. Да, може да снимаме Майнкрафт. Да, аз В момента убеждавам The Pro Gamer да снимаме на една игра Hero Zero. Някои от вас може би я знаят. Ако искате, може да пишете в коментарите дали да снимаме и на нея. Сменят мапа. Ще опитам да го прескоча. Уоу, прескочих го! Кое Да, бе? верно ли? Прескочих черния тунел. Отстрани. О, супер. Аз вече само така ще правя. Ако не умира. Да, ако не умирам. След сме мапа. Както забелязахте, в момента сме на нов мап, Детран Темпъл. Уоу, е тука, е тука. Е, то ми е любимия мап, защото тук правя 1600. Да, на то, аз точно за него ти казах. Да. Ще го намерил. Точно точно. Така, както видяхте, в момента сме на нови мапове. Миналия епизод бяхме на Детран... такова... Извинете ме, Детран... Темпъл. Не. Кой? Детран Темпъл бяхме тук-що. Детран Арктик, бе. Детран Арктик бяхме накрая, преди това бяхме в Детран 3 Dust. Този епизод ще сме на Детран Темпъл и на Детран Релакс сектор. Когато свърши Релакс сектор, т.е. този мап, ще спрем клипа. Да, добре. Не, първо ще ви уведомим кой ще е следващия мап. Ще спрем клипа, защото става много дълъг. Да. Не, също няма да спираме на края на мапа, защото ще стане много дълъг клипа. Около 40 минути, защото този мап е 30 минути. Уоу, то ме направи на нищо. Ще спрем някъде по средата. Този мап е на 3 нива, нарича се Детран Релакс сектор. Знаем, може някои хора да го знаят. Тоест, той е много известен. Big Stam. Big Stam. Big Stam. Ако нещо не ви е ясно или имате някакви въпроси, моля пишете в коментарите. Пишете в коментарите, ако нещо. Да, ние всеки ден ще преглеждаме клипа. Когато го качим, естествено. Ако ни харесвате, дайте един палец нагоре. Ако пишете ми в коментарите, ако искате да си говорим, аз с удоволствие, ако ви харесам, ще така. Да, дори може да снимате Ще говорим с по нас. скайпа, ще говорим в скайпа. Да, ще снимате с Да, нас. дори. Ако можете да снимате, ще снимате клипове с нас, естествено. Да. То Big Stam нещо много псува. Ще е готино да станем известни като PewDiePie, Да, и Evil Side. Venom. Venom, то е нещо. Venom не ме кефи, защото много псува. Иначе готини са му клиповете. А па на мен, честно казано, любимия ми ютубър е Evil Side. С клиповете си на Minecraft, защото те са просто уникални. Просто няма втори като него. С тези готини клипове. И неговия приятел Разврат също много кефи. А ще е най-хубаво, ако станем известни като PewDiePie или такова... PewDiePie, Evil Side, знака... Venom. Знака.
Да, и знака естествено. 3 пъти знака. Ще кажа. Да, той е доста известен. Абе, Сио, сайт, разврат, всичките. Никича. Той също от епизодите на разврат, естествено. Но той не снима. Мисля, той снима клипове, но... Не знам дали е известен. За момента все, да знаете, ние снимаме с Flaps програмката. Флапс. Ако вие решите да снимате... Флапс. Еми аз какво казах? Флапс. Фрапс. Фрапс ли беше? Да. Добре, извинете ме. Ние снимаме с Фрапс и... Да, В принцип тази програмка е най-известната, с която се снима. С всички хора ако снимат. харесвате как снимаме и добре се чуваме и добре се виждаме и искате вие да Естествено, че се снимате, чуваме добре. и искате вие да снимате, теглете си я, как на името е. Естествено. Тя е най-известната програмка. То е единствената програмка. И той има и други, но те са някакви много закътани някъде по някакви сайтчета. Тази е най-известната, тази я ползва Yellow сайт, Venom и така нататък. И да. Ние може да снимаме клипове на Майнкрафт и такива. Аз определено ще имам клипове на Майнкрафт, но не днес. Някой друг Да, път ще и почва нали- поредици. Да, ще имаме, за сега най-вероятно ще имаме поредици на Counter-Strike, Minecraft и League of Legends. Не се знае, може да гласувате, ако искате да снимаме и на Hero Zero и други игри. Може да предлагате игри. Някои по-яки. Някакви помощни игри може аз да снимам. Някакви по-луди. С чудовища и такива неща. Ма които са синглплеер, защото... Нали има мултиплеер. Може да снимам... Примерно, да я знам. Значи я помисля. Може да снимам някой Need for Speed, примерно като Need for Speed The Run. Той също е много мощен. Добре, сега да се стучим към CS. Между другото, дайте ми теми, защото дайте ми някакви теми за какво да говоря през клиповете си. Лей, то му би. Как му се дадох толкова лесно. Марули. Е паднал в купи. И така. Ако Дайте се ми чуи, може би ще качим клиповете утре, защото ние в момента сме 26.7.2014. Защото надали утре ще го кача. 100% няма да го кача утре. Защото все още... Що? Защото ще го качам по 1700 минути, а не искам. Трябва да се кача с 10 минути все още. Не съм открил. Не съм открил как да си променям формата. Добре, така. Просто ще го качим се някога. Ако има някой готин бъхопър от вас и ни харесва и иска да ни научи примерно на нещо или да ни пита нещо, моля да пише при коментарите. Аз знам по принцип с кои копчета, ама ако смята, че е по-добър от нас. Много ясно, те почти всички са по-добър. И ние знаем от кои копчета, обаче още трудно го контролираме. Аз горе-долу съм се научил. Ти още се учиш. Мисля. О, за първ път влязох в този проклет тунел. Да, видяхте. Че излезна от него току-що. Уоу, това как мина. Уоу, опа! Мале, аз стигнах на трето ниво. Ей! А! Не! Ти по това не го ли знаеш? Не. Това е много яко. Чуеш се? Гати. Ще сме ви благодарни, ако ни подкрепите с един палец нагоре. С тия 100 палец. Палец. То аз съм палче. Да, той точно така, той е палче. Все едно. Ти си
Кости. О, вижте да Pro Gamer, както, нали, т.е. мой приятел, той вече стигна... къде? Защото той стигна на... Уоу. при оръжията почти. Да. Може да се каже. Само тук му остава Тук е нещо най-гадно. яко. Е, Уоу! Да, това е много гадно. Между другото, това е много трудно се минава. Това е едно от най-трудните неща. Не знам, аз никога лично не съм правил не бъхопа, никога не съм минавал този мап. Аз съм го минавал само един път. Е, това съм го минавал, което го видяхте накрая. Беше много трудно. Виждате, тук отдолу в този сервер има velocity. Това означава колко сте бърз. И аз на този Вие мап... сигурно го знаете. На този мап, мой приятел, The Pro Gamer, когато беше терорист, разви 1600. Да, 1600. И сега като съм терорист, ако дано съм терорист, просто ще го направя. За вас. И за всички, които ме гледат. Защото... искам. Той лично днес не спря да ми се хвали. Просто не спирам да мисля за това. Защото това е много голямо постижение. Просто толкова бях бърз, че ще го припадна. Щеш да е готино, ако PewDiePie снима на CS, той може и да снима. Ха-ха-ха-ха-ха. Хо-хо. О, то как падна. Да, то се преби като... Така виждате, мапа е направен от някакъв си зоник, пише. Е, откъде аз знам дали е Зоник или Боник. Ами пише зоник. Е, това може такава да има фирмата. Това е фирма да прави сървъри на CS, бе. Отбор. Фирмен отбор. Хаха. Може. Ще е готино някой, нали, да се приятелим с него и да снимаме заедно. Много ще се Ако е радвам. готин, ще снимаме с него. Ама ако не е готин, няма. Не го слушайте, той ще каже на крава, че е готина, а на вълк, че не е. Ще кажа, че не знам къде се намирам. Не знам къде се намирам. Не знам, аз за първ път стигам толкова далече. Уау! Къде? Къде? Е тука, е тука. Ага, ти при мен ли си? Не бе, Аз- защо ме прецака? Ега, Аз ти да, гадно. бе! Да. Ти стигна до последното и го такова. Уау! Това беше много прецакващо. Гледай тълковача. Какъв проклише. Извинете, обаче ми е много смешно, че съм прецакал моят приятел. Гледай толков прокише то. Но това ще го кажем. Ако снимате с нас, трябва да си измислите псевдоним в CS, Ега ти. защото Той ние искаме да сме много лесно го мина. активни. То не го минаваш така. Уоу. Па той аз така го мина, той аз така ще го мина, как обаче, това много лесно се мина така. Е, защото само видя. Не, преди го знам. Това е един наш приятел, негов приятел, де, той наскоро ме запозна с него. Хесуям. Не съм те запомнил. Мисля. Мутни бе. Базикам се, той изобщо не ме е запознал, обаче той го на... Лъкния. Ние преди чакайте, ще ми стара бе. Лъкния. Стига ще почакай. Извинете за това. Хесуям лично научи моят приятел. Да, научи ме на нов бъни хоп, защото гати якото. Да, и ако искате да се включите в моя тим, напишете в нашия тим, напишете в коментарите на колко годишен сте, как се казвате в CS. Да, не приемаме хора над 13 години. Защо? Не, базикам се. Не приемаме хора над 16. Не. Ще видим кой приемаме. Гледай, пак се пребих като гол куче. Ще видим, просто над.
Не приеме 17 годишни. Да. Каспачо. Ще се радвам, ако ни харесате и искате да снимаме още. Да. И айде, мисля да затварям клип. Да спирам клипа, защото стана много дълъг. И пак ще снимам трети епизод. И вече ще почвам да ги качвам, да видя коментарите. И може да снимам четвърти епизод, ще видим. И, между другото, знаете, ще почвам и Майнкрафт поредица. Пак Да, ще не казвам съм същото Minecraft. ми име The Pro Gamer. И аз. И ще играем с различни хора. Аз някой път ще игра сам, някой път не сам и така. Ще почвам да снимам и на League of Legends. Пак ще казвам същото ми име, спокойно. Няма да си го променям. Аз там няма да се казвам с Детран Промен. Да, то е просто Детран Бегемен, извинете, аз го забравям. В това аз се казвам Mask 789 Fox. Да, то няма да го пише в клипа, то просто ще пише The Pro Gamer, защото много дълго ще стане заглавието. Просто... Да, Pro Gamer и някой си там. Ще си забравих името. Не, бе, наистина, откъде го измислих това име и аз не знам. Уау! Малей, как го минахме? Малей, Мина ли го е? минах го. Добре. Не е случайно се казвам Детран Бегемен. Чак по-БГ, по-скоро си Englishman. Да, и аз така ще викам. Hello, we bring cider made by Carling. Darling? Воу, как умрях? Умря като гол, куче на гола. Па! Как умрях? Скаф! Този сървър, това е български сървър. Много ясно, че е български сървър, ние сме го споменали. Не случайно пише се на казва български. BG Deatran Fun. Да, ние сме го споменали. Споменали сме. Да, ами мислим да приключваме клипа и да снимаме трети епизод. Не, няма да приключим клипа. След 5 минути. Да. Ще пусна нам песен. Сега специално от нас за